Разкажете, как се казва сина ви? На колко години е той? 21 мая той трябва да изпълни 30 години юбилей за него. И очень моля Господ той да си срещне неговия юбилей дома. Той на 30 години става на 21 май. Откъде сте вие? От кое градче? Разкажете ми, моля. Ние сме от Бесарабия, город Болград. Малко градче, аз го познавам. Малко, Да, разкажите. Малко очень красиво, Да, очень красивые черкови има, собор очень красив у нас тут. разкажете, моля, как сина ви, как той е попаднал на фронта? Как станало, аз очень силно заболях на коронавирус. Да, Заболя му детенцето на корона, заболя жена му, сестра му с децата. Ние всички се заболяхме очень тежко. То беше с 31 декабря на 1 января попаднахме в больницата. Мене уже в больницата не взимаха, пак жена му с детето го взеха в больницата. Той трябваше с голяма машина, той водител, с голяма машина, той трябваше да отива с батальона на учение. да. Вот. И на неговата машина сена друг, водитель, а пак той бега тука, заназы, корва лекарства, больницы, врачи, дома. Мгм. Той помагаше на вашето семейство, така ли? Да, И тъй. точно Тут заради това те са го оставили от неговите командири са го оставили да, ти го оставяха, защото нямаше кой да ни помага. Той единственный. Той, кстати, за този месец два пъти переболя корона, где-то ты бега, нагледа. да, Вот. И машината му отиде на учение, той остана тука в Болград. Сетяга уже жена му изписаха от болицата с детето, вървяхме на поправка. 4 февраля те ги взеха на остров Змеиный. да, Изпратиха неколку чуляка, там, ну, ти охраняваха този остров. да, Вот, и гузеха на остров Змеиный, поначалу беше всичко хубаво, все. И до 24 февраля те взеха Российская Федерация, гизев в плен. Той до последнего момента ино ми писал сообщения. Всичко хубаво, всичко спокойно, всичко ще буде хубаво. И 24 февраля се прерва с него звонок. Ми казаха, че остров обстреливат. То беше очень страшно, аз не можах да разбера, какво става. Вот, аз му пиша, защото ние не можах, нямаме права да звоним нататък. да. Аз му пиша сообщение, той молчи. Аз му пиша: Саша, что случилось? Почему молчишь? Той молчи. Вот. Сетня една жена ми казва, ми звони по телефону, не, мальчик тоже с Сашкой-то беше там. И тя ми казва: Таня, их обстреливают. Ты слышала? Посмотри, что творится, ну, по программе, там, где тебя Да. узначить, их обстреливают. Аж пак му пише, то ими молчи. То беше тишина 2 дена. То кусатами стана, не знам, аз можахме като казаха, че на бомбит, че казаха, че остров, всичките погибна, нашия президент обяви, че всичките защитники острова погибли. Да, аз го помня това, че Зеленски казал, че всички са загинали там, да. Аз едно молих на Господ, че няма как да бъде тъй. Но няма как да бъде тъй, то беше много страшно. Дъщеря ми и булката ходиха по диреми, аз едно мълчах. Аз 2 сутки въобще мълчах, нищо не казвах. Отивам на кухнята, сенам, начевам да плача, те идат. Що случилось? Казвам: ничего. Все, те пак ме остават. Пак отивам, пак начевам да плача, да вуя. Не да плачем, да вуя. Вот. Сегодня, 26 февраля, начинаха да ги показват по телевизора. Вот там има фотография, где-то той бродящий с шапка. Да. Това той сиди первия в автобуса. Да. И тогава нас видях, че той жив. Слава Богу, да. Че той жив. Ние звонихме везде да узнаем. Никой нищо не казва, никой нищо не казва. Вот. Сетя дъщеря ми казва:
наконец-то ты пришла в себя, вот ты такая белая ходила, что невозможно было на тебя смотреть. Вот, я с гувидях, чи то и жив, и ті ощі казаха, чи сігітургат в автобус, и то с автобус написано Севастополь, Одесса. А слегнах да спа и чита колку часа шамини рейс от Севастополь до Одесса казахачи 8 часа. Яс пущит вам читой трябаши в 8 часа рану да бъди уже в Одесса и в Болград. Да. А по кто стана на 26 месяца, как тутей, в то сплен. Никаква Одесса ти ниги из пратиха. Да. Ті утидаха дальше, дальше и дальше. Да. И до нескашния ден сидят там. Да. Значи той в плен и от първия ден. И по този начин, да, по този начин разбрахте. Да, сега моля, разкажете ми, вие лично имате ли някаква връзка с него? По телефон, по съобщение, по писмо, някакъв начин? Нищо. Нищо, абсолютно нищо. Не пишем, и аз, и жена му не пишем письма, и спрашиваем фотографии на детету, с надявами, че той хоть ино письмецо, что напише. Единственное, беше вот в апрель месяц у на година, у там позвоняха и дадаха видеозвонок, Да. и той каза, мама, я писал письма и получил от вас одно письмо. Ага. Но ни до нескашния ден не го получихме това письмо. Да, той ви е писал, но вие нищо не получихте. Нет, Да. нет. Колко минути говорихте с него? Минуте 5-6, пойчик не... Да. Хотя бы го видяхме. Да. Там има снимка от... после ще сложа в видеото и ще покажа на нашите зрители. Там, където има две снимки, една до друга. Една е в шапка, друга с бръсната глава. Той изглежда отслабнял такъв на втората снимка. Той первата фотография, дето в шапка не убрыса, това первия ден в плена, той дето го видяхме, а пак дето услабнял, той услабня пойчик черту 60 кили, това беше una година, февраль месец, гато ти се дозвоняха до мене. Преди година вече беше отслабнал с 60 кила. Тъй. Значи той много е тежко неговото положение. Много тежко. Какво той ви каза в това обаждане по телефон? Нищо не каза. Но вие разбирате, че и нищо не моят да кажат. Дето бяха, с него сидяха мальчики, доводяха насам, аз с тях звоних до тях, приказвах, питах, как что. Ти казваха, че очень плохо у него с краката, ти му са надути бяха, той не можа да ходи, му викаха врач, че той въобще не се передвигаваше, бяха на толкова с надути краката и казаха, че вот у него са начинаха приступи епилепсии. Да, а той някога бил ли е болен от епилепсия, от друг, от някакви болести? Той беше здрав човек, така ли излиза? Здрав, ти. Да. Ясно. И той нищо не ви каза за своето здраве, когато говорихте? Нищо. Да. Аз единствено го питах за краката, за главата, дето ми казваха. Да. Той ми каза, мне дают таблетки. Казвам, ну ты же понимаешь, что такие болезни таблетками не вылечишь. Все нормально, все хорошо. Да. Ну той такъв, той няма да каже, да нима обиди, да нима разстрои, той никваш няма да каже. Да. Никваш няма да каже. Той го държи в себе си. Да. Ами, какво исках да... Вие на какъв език говорихте с него тогава? На български, на руски, когато той ви звъня от там? Мне приказвахме на русский, что-то предупредиха, че мое да отключат. Аз маду страша, аз очень исках да го видя. Аз една година не го видях, не му чул гласи. Да. Единственное, че има записи, като той с детето хуртувал, аз те си го включавам, и като чувам неговия глас, начавам да плача. И очень исках да го чуя през година. И затова маду страша да хуртувам на български, да ни на отключат.
Да, ясно. А вие вкъщи с него на български хортувате, нали? И ты. Ну, в Да, основном поетик на русский, что-то жена му не му разбира да, български. да, Ние се разбира се. стараем. А вие заедно живеете с булката, нали? Тъй, Да, и так. с детенцето. Той има дете. Когато той замина на фронта, бебето му колко голямо беше? Половина годишно. Да, на момче или момиче? Момченце, момченце. И как се Дмитрик. казва? Дмитрий. И сега вече на 2 години и половина излиза. Нали така, голямо Тъй, е ти. стана. Тъй. Да. На кого прилича? На майка си, на баща си? Копия баща си. А, Копия, отрязана глава. а, Там даже да не знаешь, чьи-то, ще кажеш чьи-то. ясно. Копия баща си. Той очень скучає за него. Той помни го. Хуртува с него, взима телефоны, приказывала с него. Папочка, вот папочка сказал мне, что он скоро приедет. Вот злой дядя не пускает папочку. Папочка скоро приедет. Да, това Той е за... очень голубиче. Да, Гледа на фотографии, ти пригрыш того, те с фотографии. защото Я очень люблю папочку. Таня булката му разказа за баща му, нали, на детето. Няма как той. Не може сам да си го измисли. Е, добре, че го прави. Много е добре. А, Татьяна Николаевна, кажете, а има ли заедно с Саша, има ли и други хора, българи, там, кои са народности, които са там с него? Има. Там останаха 25 чуляка. 25 чуляка. Има и от Вилкова, и от Рені, і от наші тука болграшки села, і албанці има, і булгари има, гагаузі, ну і українці, конечно, Да, има. Там да, останаха 25 чуляка, где-то бяха на остров Змеиный. да, да. Кажете, тези хора, нали, са връщали от там, които вече са освободени от украински военнопленници. Какво не разказват? Има ли там някакъв свещеник, който да идва в лагер, в този затвор, да ги изповядва, да им помага, да ги причестява, да ги конка? Знам, че така използвате тази дума. Или няма, или не знаете. Нищо не знаем. Гато ти первите бяха там, с тях беше капелан. Да. Гато попанаха в плен, беше с тях капелан. Но ти сразу ги отделиха в друго място. Капелан в друго, а пък военнопленници в друго. А пък ти никой нищо не й казвал. Татьяна, кажете, Украинския координационния щаб, той дава ли ви някаква надежда? Казва ли ви нещо? Кога се планира той да бъде Нищо. освободен? Нещо обещават Нищо. ли? Нищо не казват. Вот не ездим почти cada месяц не в координационный штаб, не ездим на разные митинги, не везде, но нищо ино не казват. Ждите, Россия их не отдает. И да ми разкажете, държавата проявява ли някаква грижа за вас? Помага ли ви като на семейство на военнопленните? Плаща ли ви нещо? Негова заплата? Някакви помощни Ну, жена пари? получала неговта зарплата, да, ти гато уже начинаха, ну как, станаха потверждение, че ти са в плен, Да, ти начинаха на тях да выплачиват зарплата. Но аз като майка, аз нищо, да, аз съди моята пенсия получавам и все. да. Разкажете за момчето ви, за Саша. Какъв човек е той? Той какво е работил? Как се запознал с булката? Разкажете нещо за тях. Ну, той водитель. Той вообще, как да ви кажа, в армии-то той поступи като водитель. Да. А пак той и мой като слесар да работи, и като водитель да работи. Мгм. Той разносторонне развитый. Той и машини мой да ремонтирува, и проводка да прави. Той у меня
остана без башта, той беше 2 недели, като остана без баща. Много тежко го разнах, но той от 13 години отиде да работи самичък. Той видя, че ми е тежко, отиде да работи и в полято работи, и на тракторе, и везде работи. И дома, да ви кажа честно, че той дома направи и канализация, и вода проведе, и зацементирова стените, и зашпаклюва. Той Много и добър майстор. Много... той от доброта няма на... Очень добър. Дето Да. добър, той въобще. Даже беше едно момче дошъл от плен и той се подружи там с него. Да. И той казва, он такой добрый, что аж страшно. Он очень добрый, он последний отдаст, он очень добрый. Ну, то многие имам благодарность, то и на многие помага, то очень добр. Да. Той няма да остави не кучи да помогне, не чуляк. Той ще мине и ще пита да помогне. Имаме тук пенсионерка стара, той и удичка и кара, и нея га кара, де той трябва, тя не можа да ходи, и в машината га тури там, где той трябва, той ще га закара, уда ще й донесе там продукти, които й трябваше. Той безотказний чуляк. Да. Той безотказний. Помага на всички. Да. На всичките. Татяна, кажете, моля, кажете нещо на българи. Представете се, че вие виждате нас, мене, някой. Аз се надявам това видео да видят колкото може повече българи, да знаят, че техен човек е там, в този затвор, да се молят за него, да искат нещо от нашата държава да се застъпи. Кажете нещо на тях, на нашите хора тук. Да всичките българи желая очень много здравия. Много здравия, че это най-главното. Здравие, мир, мирно небо. Да бъдат всичките здрави. И моля, да се молят за нашите деца, да се молят, да се закончи по-скоро тази страшната война, че много и страшно. И да се върнат нашите деца дома, до тяхните деца, до семиите си, да се върнат живи. Прося, който мой от вашето правителство, да помогне на нашите бесарабци, да помогне да се върнат тези хлопци с острова Змеиный, че те и от най-первия ден в плен, те и най-долго в плен. Да. Който мой да помогне, а пък на всичките здраве и късмет. Благодаря ви много, Таня. Дайте да говоря още с жена му, ако може. И от мене много, много голямо благодаря. На вас благодарность. Тань, Да. Таня, расскажи мне, на что ты надеешься в этот день? Я знаю, что это очень деликатно спрашивать тебя об этом, но мы очень хотим, чтобы его кто-то достал оттуда, вот чтобы просто упала стена и свершилось какое-то чудо. Скажи болгарам от всего сердца, что ты хочешь, какой помощи. Помощи, чтобы мне помогли вот верой, чтобы упала эта стена и наконец-то вернули мужа. Вот хотя бы верой, чтобы мне помогли вернуть мужа. Молитвами и верой. Я очень на это надеюсь. Александр Кардашов, това името на нашия човек. На много добро момче, на много добро хлапе, като казва майка му. Те ми ги викат лапета по бесарабски, аз си спомням. Много се надявам да му помогнем, братя българи. Много се надявам да помогнем поне по някакъв скромен, минимален начин. Просто кажете на 1, 2, 3 познати да се знае, че тази война пряко засяга нас. Да помогнем на човек, защото явно няма кой друг, освен нас, да му помогне. Таня, большое вам спасибо. Извините, что все получилось немного сумбурно. Это ничего страшного. Я пытаюсь сделать что-то из этой записи, и
Вам все пришлю, Тань. Спасибо Да, за спасибо. фотографии. Большое. Я тоже включу их в видео с вашего разрешения. Всего вам Да, хорошего. конечно. Большое И вам спасибо. всего хорошего. До свидания. До свидания.